И здравейте хора, вие в момента сте в най-новия ми клип. Аз съм Пачико и днес ще пробваме едни работи, които съм купил от магазина. Никога не съм ги пробвал, само съм гледал хора как ги ядат. И нека да започваме да ги опитваме. Първото, което взехме от магазина е някакви бомбони вътре с фъстъчно масло. И аз не знам какво съм, не съм ги опитвал. Нека да ги опитаме. Изглежда вкусно, но малко мъничко. Нека да започваме. Като за начало не е лошо. Вкусни са. Ето как изглеждат отвътре. Ще дам 7 от 10 на тези бомбони. Някакви си бомбони. Това пише, че е с грозде. Това другото и аз не знам какво. Добре. Тук да се отваря. Да. Хора, ето как изглежда отвътре. Ще взема едно синьо, едно розово. Ето как изглеждат. Чакайте. Ето как изглежда и вътре в кутията. Малко са разпиляни, но нищо така е. Нека кое опитам първо. Хора, първо мисля да опитаме и това синьо. Не са лоши. Синьото е сладко. Нека да опитаме и розово. Честно казано, розото е малко по-вкусно. Преди да си купим с татко ми следващото, което ще ви показа. Тук що видях на опаковката, че пише екстремно люто. Май този клип ще ми бъде последния. Аз никога не съм обичал люто. И това хора е някакво тако. И аз не знам, не съм го опитал. Пишете долу в коментарите дали сте го опитвали, но вижте отвътре как изглежда. Блудисах си пръста. Не ми прилича много да е вкусно. Не. Хората всъщност не ми е... Нали тук пише, че е люто. Добре, ако го отхапа, май ще ми бъде първото. На 3. 1, 2, 3. Не, няма никакво. Добре, излагах, има вкус. Отивам за вода и после се върна. Чао. Хора, наложи се да пия доста вода. Още ми чакайте да си хапна пак от тези. Едва оцеля. Вие знаете, хора, са продължим снимането, няма да спирам да снимам. Оцелях. Хора, мисля тук да
завърша се клипа. Ако искате да направим втора част, нека да стигне 150 лайка. Ако стигнем 150 лайка, правим втора част. И от мен, и ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се, натиснете камбанката за още такива видеа и лайкнете видеото от мен. Чао!